концерт посветен на доброволчество. Аз съм Тони. От 15 годишна съм доброволка на младежката организация на Български Червен кръст в град Русе. 7 от младежките си години посветих на доброволческата кауза. Правя и до този момент. Здравейте, аз съм Злочина и съм ученичка. И като всеки млад човек съм любопитна, що е това доброволчеството. И мога ли да бъда част от тази организация, ако пожелая? И когато ви гледам вдъхновени и събрани от обща кауза и обща цел, да бъдете полезни, много ще се радвам да бъда част от вас. Уважаеми гости, мили хора, тази зала напълнена с толкова вълнение, с толкова любов към хората. Позволете ми да поздравя всички вас. Този празник ни събра днес и тук, за да заживеем нашата любов към хората. В песни, танци, музика, за да излезе нашата любов навън, да обгърне целия град, за да се чуе. Да си доброволец е призвание, мисия на духа, дръствеността и ценностната система. Вярата в светлото бъдеще крепи и окуражава слабите, а силните мотивира за борба. Доброволчеството е особена проява на комунизъм. То предоставя уникалната възможност за намеса в обществения живот и предотвратяване на недостатъците. Този дух изразява дълбока признателност към труда на отдадените на доброволческата кауза човече с лапа чър. Да поднесе приветствието на господин Пламен Стоилов, кмет на община Рус. Заповядайте. Уважаеми доброволци, имам удоволствието и честа от името на господин Пламен Стоилов, кмет на община Рус, да изпратя неговото послание до вашите сърца. Уважаеми доктор Йорданов, уважаеми доброволци, благодаря ви за поканата да присъствам на празничния концерт. Кирова, ми кирова, ни кира не падила, целета градина, ми пеня купанила. Кирова, ми кирова, ни кира не падила, целета градина, Регионална дирекция пожарна безопасност и защита на населението Русе. Се гордеем с това партньорство, което имаме с Русенския Червен кръст. Благодарим на комисар Павлов.